какво става, хора? Аз съм AzixBG и днес сме в Delta PvP. Викнахме в този сервер да правя ревю. Нищо нямам 200 абоната, колко са нужни, но надявам се да ви хареса клипа, да влизате вътре в сервери и такива работи. Добре дошли в Delta PvP, ако намерите бъг, кажете на някой от админите, Support, Skype, Linux, DonaBG и GoldenBG, Dona HD. Гласувайте всеки ден за сервери и ще спечелите награди. Сервер разполага с minigames, jobs, plot me, crates, residents, сервер разполага. Ако искате да сложите скин, напишете наклона скин, след името на скина, след това излезте от сервера и пак влезте и си имате скин. Ако искате да закупите ранг, отидете Warp SMS, както виждате 4 човека са в сервера, банката ми е приятел, така да се каже. Така да почваме да го разгледаме от име Warp Crates. Така имах един кей, но първият и вторият клип се бъгна и нямаше как и повече кейове не можах да взема и това ми спадна от първият вод, от вторият нещо гадно. Така, пишете ако на вод после това натискате на този линк, отваря ви браузъра, там пишете си никът в сервера, там отпишете, че не сте работи, отговаряте на 3 волни въпроса, които не са за робот и после скея върху това и там. Какво да ви се падне, надявам се да ви имате успех с това, което ще ви се падне. Продължаваме към Warp дупка. Това е част от PvP хора. Така, след бедровата линия има PvP, така ето тук слизам долу. Умрях. Не е важно къдете. Така, отима Warp PvP. Warp дупка. Така има Warp дупка. Вземам айтемите. Не са толкова важни но така бяхте видяли на колко хилт бях останал. Така останете, не е важно. Така продължаваме към Warp Enchant. Тук, както знаете, си енчантвате всичко, само ви трябва лапис и такива глупости. Ето, тук имате Crafting Table, Anvil и ето Enchanting Table и още. И това е от Warp Enchant. Отиваме към Warp Event. Така, отиваме към Warp Event, хора. И евентите са всеки ден от 20-30 минути. Тук има кошче. Тук, ако не се лъжа, има Golden Apple и легове и се фърлят от тук. Там са брадвите, кирките и лопати, там са свордовете и там са сетовете. Там си евентът. Така, това беше от Warp Event. Продължаваме към Warp Food. Така, хората има към Warp Food. Както знаете, скачате и си фармите. Ако бяхте като мен, да бъде нямам ядене, че сега имам да но това е друг въпрос. Така, фармите колкото искате и после майче масото пак може да се продава, ще ви в шопа после. Продължавам към Warp Info. Дайте. Така, инфо. Сервера е 24/7 хост. Сервера има Residents, Plot me, Minigames и други евенти всеки ден от 20 часа и 38 часа и половина. Пребено. Support Skype, Linux, DonaBG и GoldenBG, Dona HD, не знам. Скоро ще има наша SMS система и сайт. Ако намерите бъг, кажете на админът, на някой от админите. Така отиваме към Warp Leaves. Warp Leaves хора представлява, значи той е част от евентът. Така,
вода, както виждате вода, и такова листя. И трябва да се старате да не падат от тези листя и там, които станат, или беше последните трима, или беше последният, който остане, печели награда, не знам, зависи според онер там, който прави евента. Продължаваме към Warp Maze. Не знам какво е Warp Maze. В смисъл, не знам. Чувал съм, не знам какво е. Това, да, майче от евент. Да, майче, да. Така не мога да се купат почнки още. Надявам, ще го направя всичко. И това е Warp Maze. Доста хубав Warp. Виж какво имам в частта. Съм покат. Така, това е Warp Maze. Да, доста хубав Warp. Да, част от евента е, що има преграда. Продължаваме към Warp Mini Event. Warp Mini Event. Мини евентът е майче за нещо като Warp PvP евент, толкова не се лъжам. Така ми изглежда поне. Не знам. Така ми прилича. Вие ще решите хора. Най-добре влизате в сервера, цъкате в него и решавате на какво ви прилича. Играйте в него редовно, развивайте се, може и ще има редовно книги с ранка, ако не се лъжа. Викайте хора. Надявам се този клип да има над 70 са гледане, но това е само надежда. Надявам се сбъдне. Така продължаваме към Warp Mini Games. Изцяло сервера не е Mini Games. PvP такива глупости, но пак хората са се постарали. Добре ли на Mini Games, приятна игра. И все пак хората са се постарали да направят Mini Games, да цъкате, да ви хареса сервера и да цъкате постоянно в него. Така ето. Сега имам само TNT Run и Kid Battle. Няма Skywars в ремонт. Така ще има Skywars скоро. Така хора. Хубав Warp Mini Games. Продължаваме към Warp парцели. Warp парцели са хора, ако не ви се прави рез, просто или ви мързи, не можете, бъгнало ви се и не става. Просто идете тук. Така. Идете тук, пишете наклона. И така, добре дошли на Warp парцели. Ето, това е за да си вземете, пишете наклона плот. Пишете наклона плот ми ауто и отидете към плота, за да добавите приятел, плот ми ADD, за да премахнете приятел, наклона плот кик и никът му в сервера. Ето и сега ще иде на моя плот. Ето това е моя плот. После май, че P-Home или P-Auto. Ще не знам. Или направо си set Home. И така. Продължаваме към Warp PvP хора. What? Така, отиваме към Warp PvP хора. Easy. Така, и ето, на Warp PvP сме хора. Доста хубав Warp. Това е бъгът. Паднете ли тука? Единственият начин да се измъкнете е да ви ударят. Да си изпуснете. Невъзможно е, рядко може да стане така. Продължаваме към Warp. Repair. Не знам какво представлява, но предполагам, че е това, което си мисля до там, където се ендрат честовете. Да, точно тук е. Да, ето го, Warp Repair. Ето има Envily. Enchant. Тейбъли. Crafting Table. Това е от Warp Repair. Сега към Warp. Ресинфо, всеки знае как се прави. Warp Rulers. Хора. Да. Дрън. Имаме Warp Rulers. Така не използвайте хак. Наказва се с бампедено. Не обиждате екипа. Не обиждате екипа. Води до мют или бан. Рекламиране на други сервери бан 1 месец, 30 дена. Маменето на трейд
е позволено вие отговаряте за вашите айтеми. Не искайте ранк оп гейм от админи или други, води до мют или бан. Не поправяйте чужди айтеми, води до махане на ранг. Админ хелпър има право да ви проверява при отказ бан. Бан с бан, наклона бан, ник. За колко време? Тама. Минути, ден, тама. И причината, това е пример за хелпърите, ако не знаят. Мют от 15 до 1 час за спам, за псуване от 3 часа до 24 един ден. Примерно бан за трап се наказва с 3 дена бан само с доказателство. Трап в резиденция е забранен бан за хак, Хазуни 7 дена, X-Ray Chronos, Nobus, Autoclicker с 5 дена. Ако имате проблем с хелпър, напишете на главен. При Left бан 3 дена, при хак бан 5 дена. Така продължаваме към Warp. Shop хора. Така, стигна към Warp Shop. Ако си чуете, защото гъсът ми е така някакъв уморен, цяли съм такъв, късно е доста 2 часа през нощта. И така, тема там. Няма спринт, защото трябва да се нахраня. Така, тук има сетове хора, Potions, глупости и така. Вие като дойдете най-добре, елате в сервера, разгледайте го, ще ви хареса 100% и цъкайте в него, развивайте се. Може да си купите ранг, всичко зависи от вас. Сервер е много OP, хубав, всичко е на макс, найс, просто. Така, продължаваме към Warp, SMS. Така, хора. Ето го Warp SMS-ът. Full Enchant Set, 6 лева. Full Enchant Sword, 4,80 стотинки. Full Enchant Брадва, 4,80 стотинки. Full Enchant Bow, 4,80 стотинки. Си вземете 32 Delta K отвод. Демек 32 дена трябва да сте воднали. Ти ви вземате 32, 6 лева. 32 легендарки, 6 лева. 32 бариерки, 6 лева. Така, нищо. Така. Сега. Бан по ник, 4 лева. Бан по IP, 6 лева. Командите на ранг VIP, Ender Chest, Workbench, Nair, Inseed, Feed, Fix, Repair, Kit VIP. Имате право на PV1 и 30 хома. Цената му е 2 лева 4 стотинки, всеки може да си го позволи. Така, командите на ранг донатор, Workbench, Inseed, Nair, Feed, имам право на 50 хома, PV1 и Kit донатор, Chat, Core, 480. Така, командите на Legends, Rank Legends, Workbench, Inseed, Ender Chest, Nair, PV1, Kit Legends и право на 7 хома и плюс Chat Course. И най-големият ранк, най-големият ранк е Kit God, Fix, Repair, Inseed, Nair, Kit God, Fix, PV1, Ender Chest, Craft и право на 10 сет хома плюс Chat Course, 12 лева. Като видите. Така, после това е Kit Titan. Прочно, 4, шарпнес, птица, аспект. 18 лева майче китът ви се запазва или 1 месец или за винаги, не знам. И така, продължаваме към Warp. Спринт, хора. Warp спринтът е част от евента, да. Да, ето го тук. Елате, ще видите колко хубави евенти, опи евенти. Още не съм си направил хом, но ще си направя всичко. Ще видите и ще оцелявам аз тук, ще се развием. Може да се развият с мен такива глупости, да остана ранг ютубър. Всичко зависи от тонелите и от вас, хора. Гледайте клипа, абонирайте се за мен и го харесвайте. Договорът ни е с 20 лайка и 40 гледания на клипа за 24 часа, 24/7 за едно 24 часа.
Надявам се това да стане, хора. Всичко зависи от вас. Ще се радва да ставам в този сервер ютубър. Така, продължаваме към следващия LARP, който е LARP Stuff. Любимият ми приятел. Веката. Така, хора. И ето LARP Stuff. Това е Helper The Power. Chat Helper ProGamer 2004. ProGamer 2004. Crystals 125 е Chat Helper. Helper Horror. Така, модератор Raven, админ Main FF. Helper The Kinder Panda. Тук модератор Paint, админ Razer 3BG. Там Owner Dark Fade BG, Head админ Венката HD, Crazer Beast BG Owner, двама Owner. Така, продължаваме към Warp Trade. Така, трейдът не знам дали се наказва с бан. Там, както прочетох, всичко от това си е ваши айтеми, но за всеки случай, като влизате да правите клип, може онерите някой път да са щедри и да приемат клипът и ако някой ви измами от смисъл такъв, да си получи заслужението. Те не са длъжни, това са си ваши айтеми, те си прави, вие решавате какво правите, те затова са такъв, пазете си айтемите, гледайте да не ви измамат. В смисъл, правете почте да се не казвам, че не трябва да правите с други хора, но просто правете, но в смисъл такива, правете клип. И да ви лагва, пак правете клип. Нищо, че може да не го приемат. Може да го приемат, не се знае хора. Всеки случай. Продължаваме към LARP. LARP ви... Шоп. Тук майче беше в по 8 или по... Да, майче по 8 бариери. Купувате си такова сетчета. Ето 8 бариери. Diamonds. Helmet Damage Diamond. Каска. Protection 4. Breaking 3. Също. И меч за 8 бариери. Attack Damage B 13,25. Sharpness петица. Fire Respect 2. Golden Apple за 3 бариери. 1 K, Delta K и 2 голденки за 2 бариери. Така отиваме към последният LARP YouTuber. Ако се чуете защо съм тук, нямам 200 абоната плюс. Това е... Ние сме се разбрали с момчетата. С едно момчето. Добре, кое е така. За да станеш ранг ютубър и трябва да спомнеш следващите неща. Значи трябва да разполагате с над 200 абоната, ревю, 100 гледания и поне 10 харесвания на клипа, да сложиш IP-то в описанието на клипът. Там разполага с Credits Villager Shop, което е доста интересно трябва да е. Да напишеш, че сервер е Residence, MMK, Plot Me и Minigames. За да станете VIP ютубър, е нужда да изпълните следните неща. Трябва да разполагате с над 500 абоната, ревю, 200 гледания и поне 20 харесвания на клипът. И така, хора, това е всичко. Това е всичко от мен. Този клип искам самия сървър. Не е важно толкова за този клип. Самия сървър искам да влезат много хора. Да видят този клип. Харесвайте, абонирайте се, subs, лайк. Влизайте в сървъра, най-вече е доста хубав сървър. Казвам ви, няма да съжалявате, влизайте по мои хора са в сървъра и така ще си видим следващия клип, хора. Това беше всичко от мен. Чао, чао.